Чудово му опря. А обрано, че те очи? Я съм му направил колко да... Колко да, да се пуши. А? А, това яко врати. Четирите гуми, яко вратат. Той има блокаж на това. Без газ. Да, да, да. Крака не е на педала. Ама то мой толку да вам сила разве. И сега да пробвам да се представя, че съм бил. Но това нещо като... Никой е бъде, никой е фактор, никой е бъде, никой е бъде. Нещо да бъде, къде е, ама малко... Ама бавно, бавно няма ти говори да се става. Хайде. Е, там на по-трудното. Ей, ще ми падне една чаша. Нека да видим тя да отбием. Тук детска играчка това.